Уважаеми дипломанти, като декан на медицински факултет на Медицински университет Пловдив, съм изключително развълнуван в деня на вашата промоция. За мен това е огромна чест и отговорност. Вие, уважаеми дипломанти, сте нашите възпитаници. Това, което сме създали и изградили през последните 6 години като специалисти и лекари. Това е вашия ден, желан и очакван. Ден, който ще промени живота ви, ден, който ще бъде старт за вашето бъдеще. Затова няма да пестим хубавите думи към вас, защото те са заслужени. Финалът от вашия труд е впечатляващ. Днес, скъпи дипломанти, вие заслужавате сцена, не само най-голяма на нашата алма-матер, но тази, която създава виртуалното пространство. Ръководството на Медицински факултет сме щастливи и горди, че може да споделим с вас днешния тържествен ден. Скъпи дипломанти, вие сте нашето лице пред академичната колегия и професионалната гилдия и мога да кажа, че сте най-достойното лице на висшето медицинско образование, защото се дипломирате в най-добрия медицински факултет в България, факултет с 75 годишна история. Още повече, че на днешния ден се дипломира юбилейния 70-ти випуск на Медицински факултет. Това са общо 298 лекари, от които 144 български и 154 чуждестранни граждани от Великобритания, Германия, Гърция, Турция, Индия, Ирландия, Испания, Италия, Йордания, Кипър и други. Средният успех от следването на дипломантите е много добър 4,70, а от държавните изпити много добър 4,99. 43-ма са отличниците от следването и държавните изпити на випуск 2020. В днешния ден това е лицето на Медицински факултет Пловдив пред света и пред Европейската професионална гилдия, лице, с което се гордеем. Уважаеми дипломанти, ви отразявате образа на младостта и красотата, на таланта и ума, на креативността и мъдростта. Убеден съм, че през 6-те години на вашето обучение в университета ние ви направихме не само знаещи, но и по-мъдри. А мъдростта е отношение към живота и смъртта, към хуманността, към общо човешките ценности. Убеден съм, че сме успели да създадем правилното отношение и сме изпълнили мисията си. Защото нашата алма-матер с мотото «Отдадени на хуманността» е не само място за добиване на знания, но е място с дух и традиция в търсене на познанието, място за творчество и съзидателност. Искам да ви пожелая да бъдете творци на своя път. Бъдете благородни във вашата мисия да помагате на хората да лекувате. Това е особено важно. Вие ще останете с излекуваните от вас страдащи. Ще се сблъскате с болката всеки един ден от своята практика. Така ще продължавате да изграждате себе си и да осъзнавате дълга си, а той е огромен пред хората и обществото. Вярвам и знам, че в Медицински факултет сме ви научили и да бъдете търсачи на истината в името на това да се самоусъвършенствате и стремите към нови знания, както и да цените истинските стойности хора. Във връзка с последното ще цитирам един мъдрец и преуспял човек – оракула от Омаха Уорън Бъфет. Като правило, трябва да търсите само три качества в хората – интелект, енергия и почтенност. Но ако последното липсва, първите две нямат значение. Скъпи дипломанти, не мога да не отбележа, че вие живеете и трябва да се реализирате в изключително сложно време. Лекарската гилдия е подложена на тотален натиск, но винаги ще бъде най-уважаваната. В условията на COVID-пандемия тя роди своите герои. Реализирайки се своите страни, вие ще помогнете на здравеопазните системи, които в цял свят изпитват драстичен недостиг на кадри. И вие ще бъдете бъдещите герои, които ще създават респект към лекарската професия. Не се страхувайте да изразявате собствените си позиции и активно да ги отстоявате, защото вие сте носители на новото, модерното, прогресивното. Гаранция за успеха и добра реализация в днешно време е да имате цел и да отстоявате нейното постигане. Но това е възможно само с непрекъснато професионално самоусъвършенстване, ден след ден, стъпка по стъпка, страница след страница,
защото вие винаги ще се връщате към книгите. Медицината се развива с невероятна скорост и практиката изисква вашата компетентност и информираност. Накъде ще поемете и как ще извървите пътя си в професията е въпрос единствено на ваше лично решение. А това, уважаеми колеги, се нарича с една дума – свобода. Бъдете свободни, бъдете личности, бъдете професионалисти, бъдете себе си. Отстоявайте избора си, но не заради егото, а само ако то е за доброто и здравето на хората. Скъпи дипломанти, вие имате една прекрасна професия, модерна и класическа, респектираща, уважавана и търсена. Никое общество не може без нея. Обичайте я. Това е най-хуманната професия, бъдете горди, че я принадлежите. Ние, академичното ръководство на Медицински факултет на Медицинския университет Пловдив, се гордеем с вас. Вие сте залога на нашия професионализъм. Не само защото, сигурен съм, имате необходимите знания и умения за старта, а защото възпитахме у вас хуманност и стремеж към усъвършенстване. Бъдете здрави! Диксия танимам салвави. На добър път, дипломанти, на випуск 2020. Уважаеми професор Учиков, уважаеми преподаватели, скъпи дипломанти, родители и близки на дипломантите. С особено вълнение се обръщам към всички вас и ви поздравявам с промоцията на младите лекари от випуск 2020 година, обучавани в Медицински университет Пловдив. Тази година е значима за нашия университет, защото отбелязваме 75 години от въвеждането по медицина в Медицинския факултет и 50 години от създаването на факултета по дентална медицина. Нещо повече, вие, скъпи дипломанти, сте 70-тия випуск магистър лекари по медицина. Честито дипломиране! Гордост за факултета и за университета са всички завършили 298 студента, от които 144 български и 154 чуждестранни студенти от 22 страни по света. Поздравявам ви с успеха, с който се дипломирате. 43-ма сред вас с отличен успех над 5,50 от следването и държавните изпити и 17 сред тях са чуждестранни студенти. За съжаление, епидемията от COVID-19 ни постави в невъзможност да отбележим тази промоция присъствено. Но това не намалява значението на събитието, както и успеха, който сте постигнали. Обръщам се с благодарност към тези от вас, които по време на стажа си се включиха активно и доброволно в COVID-19 структурите, отделения и клиники на университетските ни болници, които бяха в спешните отделения, в интензивните сектори, срещаха се с пациенти, болни от COVID или други усложнения и тежки случаи. Благодаря ви за вашата отговорност, съпричастност и мобилизация. От мига, в който вие, скъпи дипломанти, прекрачихте прага на Медицински университет Пловдив, изминаха 6 години. 6 години на упорит труд, безсънни нощи и лишения, но и години на незабравими приятелства и преживявани от студентския живот. Вие не пожалихте време, труд и усилия, за да постигнете своята мечта – да станете добри лекари. Затова приемете моето уважение и гордост. Нека да отправим благодарност и към вашите семейства, близки и приятели, които ви подкрепяха и ще ви подкрепят да продължавате своето развитие и утвърждаване. В създалата се епидемия обществото ясно осъзна, че оцеляването на всички зависи от професионализма и усилията на лекарите и здравните работници. Отговорността на всеки лекар е огромна и това изисква обучение през целия професионален път. Не забравяйте, скъпи дипломанти, че преподавателите от Медицинския университет Пловдив ще продължават да се грижат за вашата бъдеща специализация и ще бъдат опора за вас и за напред. Благодарности за техния професионализъм, всеотдайност и достоен личен пример. Истинските предизвикателства обаче тепърва предстоят.
От утре вие ще трябва да се доказвате ежедневно, да вземате сами решения за здравето на пациентите и да проявявате съчувствие към хората. Вярвам, че ще покажете най-доброто, на което сте се научили тук, в Медицински университет Пловдив. Вярвам, че Хипократовата клетва ще е водеща в живота ви и ще следвате девиза на нашия университет – посветени на хуманността. Запазете живота си чист и свещен, както и нашето изкуство, защото медицината е най-благородното изкуство. Omnium Artium Medicina Nobilissima Est. От днес всеки един от вас, скъпи дипломанти, става посланник на Медицински факултет и на Медицински университет Пловдив. Бъдете достойни последователи на своите учители. Бъдете достойни синове и дъщери на своите родители. И бъдете пример за децата си. Бъдете здрави и изпълнени с мечти и любов, за да имате криле да полетите. На добър час! Уважаема госпожо ректор, господин декан, скъпи дипломанти и родители, колеги, днес е много вълнуващ и паметен ден за всички ни. И най-вече за вас, скъпи дипломанти, за вас и вашите родители. Денят, в който завършвате обучението си в една от най-трудните и благородни професии и добивате правото да се наречете лекари. Поздравления, колеги! Думата е твърде често използвана, но надявам се осъзнавате дълбокото и значение, идващо от вашите преподаватели, които знаят през какво сте преминали и какво ви предстои. Казват, че най-важните дни в живота никога не са такива, каквито сме си ги представили. Дипломирате се в трудно време. Пандемията лиши вас и вашите семейства от тържествеността на присъствената промоция. Скоро ще научите като лекари, че да правите най-доброто за момента е често всичко, което можете да предложите на пациентите си, особено по време на криза като настоящата. Така и сега трябва да се задоволим със среща във виртуалното пространство. Но провеждането на промоцията по този начин не омаловажава значимостта на един от най-важните моменти в живота ви. За вас приключват студентските години, в които положихте неимоверни усилия в усвояването на сложната материя на медицината. Имахте привилегията да се обучавате в един от най-престижните медицински университети у нас, който тази година отбелязва своят 75 годишен юбилей. Университет, който за пореден път заема първо място сред медицинските университети в рейтинговата система на висшите училища. Като ваши преподаватели се постарахме да ви въведем в безбрежните дебри на медицинската наука и практика. Да ви покажем, че медицинската професия изисква не само задълбочени знания, но и морал и отговорност. Не късайте връзката с Алма Матер. Винаги ще бъдем на разположение за вас, готови да дадем изпитан в практиката съвет и да се зарадваме на вашите успехи. Трудностите пред вас предстоят. И вие трябва да сте готови да ги посрещнете в условията на епидемията, която поставя на изпитание не само знанията ни като медици, но и силата на характера ни. Ще ви се наложи направо от студентската банка да се изправите пред сериозните предизвикателства на професията ни в това кризисно време. Поздравявам с преклонение тези от вас, които вече го направиха и се притекоха на помощ на колегите на предния фронт. За съжаление, точно в тези условия ще се сблъскате и с несъвършенствата на здравната система, ще разберете, че трябва да сте готови да се справите не само с решаването на конкретния медицински проблем, а и с не до там добрата понякога организация, с бюрокрацията. Вие сте нашето бъдеще. Вие сте хората, които имат знанията, капацитета и куража да промените това. Не се страхувайте. Борете се с недостатъците на здравната система, където и да практикувате, и я подчинете на нуждите на вашите пациенти. Ще се сблъсквате и с липсата на адекватна оценка и признание за вашите усилия от страна на обществото, на пациентите и техните близки. Не забравяйте, че медицината не е просто професия, тя е призвание.
изисква да загърбим собствените си разочарования, за да изпълним лекарския си дълг. И когато видите искрена благодарност и облекчение в очите дори на един пациент, ще разберете, че всички усилия са си стрували. Медицината се учи цял живот. Освояването на тънкостите на това изкуство изисква пълно себеотдаване. Посрещнете реалността пред себе си. Не следвайте сляпо правилата и схемите, които сте освоили в университета. Усъвършенствайте се и надграждайте наученото. Медицината е огромна, непрекъснато развиваща се наука. След 20 години това, което сте учили, вече няма да бъде валидно. Така че бъдете с отворен ум и сетива. Мислете нестандартно и така ще станете едни от тези, които носят новото познание, което да споделите с колегите си. От тези, които успяват да обединят науката с изкуството на медицината. Целете се високо, бъдете скептични спрямо общоприетите истини и вие можете да станете откриватели на лечение за болести, считани за нелечими до този момент. Благодарение на развитието на медицината ще сътворявате чудеса, за които предишните поколения лекари са можели само да мечтаят. Вие сте работили усърдно, за да бъдете готови да ги извършите. Не забравяйте колко невероятни са те и колко безценни за вашите пациенти. Всяко поколение лекари се изправя пред различни предизвикателства. За вас едно от тях е да управлявате новите технологии, без да губите човешкия допир до пациента. Високото технологично ниво на съвременната медицина осигурява най-модерните диагностични и терапевтични средства. Но не забравяйте, че вашата работа е при леглото на друго човешко същество, което страда и се нуждае не само от вашата професионална помощ, а и от вашата емоционална подкрепа. Така че освен наука и изкуство, медицината е емпатия. И този човешки аспект на медицината ви свързва с всички лекари, които са практикували преди вас. Доверието е нишката, която ни свързва с пациентите. За да можем да им помогнем, те трябва да ни се доверят, когато са най-уязвими. Но доверието трябва да се спечели. То не се полага само защото имате доктор пред името си. Когато не сте сигурни, а това ще се случва през цялото време, когато ви е тежко, а това ще се случва всеки ден, защото професията ни сблъсква с много болка и страдание, не забравяйте, че освен добри професионалисти, трябва да сте и добри хора. Ще имате много безсънни нощи, не само при леглото на болния и в операционните зали, но и измъчвайки се от съмнение дали сте направили всичко, което трябва, дали не сте пропуснали нещо, което е могло да спаси живот или облегчи страданието. Учете се от опита си. Когато напредвате в кариерата си, ще сте в състояние да помогнете на много пациенти. За да постигнете това, трябва да сте добри. Добри лекари, добри граждани, добри човешки същества. Не позволявайте на интересата и материалното да диктуват решенията ви. Не се поддавайте. Помнете, че на първо място трябва да поставяте интереса на болния човек, който ви се е доверил. Не позволявайте материалното да ви води и при избора на специалност. Както подчертава Нобеловият лауреат Роберт Левковиц, едно от най-прекрасните достоинства на медицинската професия е, че тя предоставя много разнообразни възможности. Вашето пътуване има толкова вероятни посоки и маршрути. Бъдете отворени за всяко от тях и ви пожелавам да уловите онази, която ще ви позволи да правите това, което обичате. Известни са думите на Стив Джобс. Единственият начин да бъдеш истински удовлетворен е да вършиш това, което считаш за страхотна работа. А единственият начин да вършиш страхотна работа е да обичаш това, което правиш. Имайте куража да следвате сърцето и интуицията си. Уважаеми дипломанти, по силата на правомощията ми като промотор ви обявявам за пълноправни лекари. На добър час и успех, колеги! Уважаема госпожо ректор, уважаеми господин декан, скъпи преподаватели, родители, приятели
и колеги от Випуск 2020. Ще помним дълго тази година и това наше нетрадиционно дипломиране. Годината, трудна за цялото човечество, определена като най-големия изпит за медицината и изпитание за медиците. Година, в която сме лишени от дългоочакваната от нас традиционна церемония по дипломиране, която с нетърпение копнееха да видят нашите родители. В този знаков момент от живота ни, до нас нямат възможност да застанат нашите близки, приятели и преподаватели поради глобалната пандемия от COVID-19. За мен е голяма чест от името на целия випуск да изразя благодарност към нашите родители и близки, които ни подкрепиха постоянно през последните 6 години на следването ни в университета. Споделяли са и трудните моменти, и моментите на победа. Очаквали са с трепет резултата от всеки наш изпит, все едно е техен. Съветвали са ни, давали са ни кураж и наставления. Никой от нас нямаше да стигне до тук без тяхната подкрепа. Тази диплома, изкована с упорит труд и много безсънни нощи, е и нашият подарък за вас, скъпи родители. Изказвам от името на всички колеги дипломанти огромна благодарност на всичките ни преподаватели, професори, доценти, асистенти, за техните неуморни усилия, професионализъм и търпение към нас. Имахме късмета да се докоснем до опита и знанията на едни от най-добрите лекари и специалисти в областта на медицината в България. Уважаеми преподаватели, всеки един от вас е допринесъл за изграждането ни като характер и е бил пример за подражание. Подготвихте ни да устоим на трудностите и да се справим с предизвикателствата на лекарската професия. Да бъдем самоотвержени, отдадени, съпричастни към болката на пациента. Прекланяме се пред труда на всеки от вас. Пожелаваме ви да продължавате със същия ентусиазъм да разпалвате огъня на знанията и фидните поколения медици. Накрая бих искал да се обърна и към всички мои колеги от Випуск 2020. Пожелавам ви неизчерпаема енергия и постоянен стремеж към самоусъвършенстване и развитие. Бъдете здрави, силни, неуморни, всеотдайни. Бъдете за пример в обществото. Бъдете горди с професията си. И нека да срещаме повече усмивки от излекувани пациенти, които да ни носят вдъхновение и удовлетворение от денонощния ни труд. Започваме нашия професионален път в изключително трудни времена. Времена, в които нашето здравеопазване е подложено на изпитание и ние, новозавършилите лекари, сме лъчът енергия, така необходим за здравната ни система. Убеден съм, че след края на пандемията ще бъдем по-успешни като лекари, с по-силни характери и с утвърдени в нас добродетели. И нека не забравяме, че за да бъдеш добър лекар, преди всичко трябва да бъдеш добър човек. На добър път! Благодаря ви! Dear parents, prospective colleagues and friends of our Medical University Plovdiv. Dear Professor Mojava, Rector of the Medical University. Dear Professor Uchikov, Dean of our Medical Faculty. Dear Vice Rectors and Teaching Body of the Medical University of Plovdiv. But most importantly, hello and congratulations to the graduating class of 2020. My name is Ann-Kathrin Potthoff, and I am truly humbled to be having the honor to give this speech to you. A year ago, on starting my final year of medicine, some of my friends and I, we lost ourselves in imagining this very day, the day of our graduation. I, for example, was wondering which dress I would wear, or how I could do my hair, where to take the most beautiful and memorable photos with my family and friends, and eventually where to go on celebrating this special day after the official act of our university would have been finished. It thus fills me with great sadness that today, which should have become one of the most important and memorable days in our lives, has been stolen so harshly by the current COVID-19 pandemic. But nonetheless, I am more than grateful for the extraordinary
and outstanding efforts of our university, our professors, and clinical tutors throughout these troubled times. It provides us now, though, with a somewhat different opportunity to close this very chapter of our lives together, to share some of the great memories of the last 6 years of our studies, and to start a brand new chapter of our lives. Let me continue with words of the great Greek philosopher Aristotle. He once said, "The roots of education are bitter, but the fruits are sweet." On this day, I will be the first person in my family to receive the honor of holding one of the noblest professions. And only with the great sacrifices of my family, I am able to direct those words to you today. And whilst I was privileged to receive university education, there are many that are not. And for this reason, it should remind us that being a physician and practicing medicine doesn't simply stop at the doorsteps of your hospitals or the health institutions where you all will start working soon. As a physician, you also serve a much higher role in the society you live in. The virtues of practicing medicine shall hence be to serve and to protect, to do no harm, and to maintain a lifelong commitment to humanity. The fruits of this education will be the gratification each and every one of you will receive from their very own contribution to humanity. Above all our education here at the Medical University of Plovdiv stands the guiding mission dedicated to humanity. The current crisis underlines the importance of following this principle. Standing together and working towards achieving a bigger goal should be a matter of course and not money, and neither the wealth of only a few. And so I want to take the opportunity to remind each and every one of you today to never forget, but internalize the core values of our wonderful profession. And so it is true what Hippocrates once said, "Wherever the art of medicine is loved, there is also a love of humanity." Lastly, and before I conclude my rather short speech, I want to direct my personal words of thanks to the Medical University of Plovdiv. I've spent a truly magnificent 6 years here on campus in our little MUP family. I also want to direct a warmfelt thank you to all my professors and teachers along the way that have shaped me both personally and professionally. And lastly, a very special thank you is in particular dedicated to my family, to my mom, my dad, and my sister, because your support has brought me this far. I would have been nowhere close to where I am right now without the three of you. Truly, thank you. Thank you. And with this said, congratulations, class of 2020. Во вроби вечния град, сред древните пета и улици, училище више малък свят е създал, на любов и милосърдие учени, посветени на хуманността. Да бъдеш медик е призвание, това е наша мисия и наша съдба, лечител е почетно звание. Влюбени сме в креативния дух и в свободната мисъл. Това завещание в нас ще гори, ще дава живота ни смисъл. Алма матер свещена, светът и наука.
стърчи небосклона, отвъд хоризонта ще вдигнем очи. Заедно, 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 светът на мечтите е наш, нали? Вярата, знанието и любовта са движеща сила в света. Вярата, знанието и любовта са движеща сила в света. Medical University of Plovdiv. В името на Аполон, лечителя, в името на Хигия, в името на Панацея и в името на Бог, който вземам за свидетел, поемам върху себе си тази клетва. На учителя, който ме учил да лекувам, ще гледам като на баща, ще му помагам да живее и ще му давам каквото му е нужно и ще гледам децата му като свои братя. Ако те поискат да изучат нашето изкуство, аз ще ги обуча без пари и без никакви задължения в бъдеще. Ще ги уча на принципите на медицината, ще им давам обширни обяснения, ще им развивам доктрината като на свои деца, както на тях, така и на учениците си, които са записани при мен и са положили клетва. Аз ще препоръчвам на болните подходящ режим според познанията си и ще ги защитавам от всички вредни неща. Никога и никому няма да препоръчвам потребата на отрови и ще отказвам да давам на когото и да било подобно нещо. Когато влизам в някоя къща, това ще бъде само за да лекувам някой болен, като се предпазвам от всякаква волна неправда и най-вече от всякакви сластолюбия към жените и мъжете, били те свободни или роби. Всичко, каквото видя или чуя при изпълнението на своята професия или извън нея, и което не бива да се разправя, аз ще го пазя в тайна и ще го смятам за нещо свещено. Ще запазя живот си чист и свещен, както и моето изкуство. Ако изпълня тази клетва, без да я нарушавам, дано живее дълго време, за да преуспея в изкуството и да стана прочут во веки веков, като пазя тази клетва и не престъпя нищо от нея. Ако пък стори обратното, нека ме сполети ранна смърт и вечна забрава. Заклевам се, че по силите на знанията си ще върша всичко, в което се кълна. Заклех се. Good morning, everyone. It's a honor for me to have the opportunity of reading the Hippocratic Oath on the occasion of our graduation ceremony. First of all, I would like to thank my university, all the professors and my colleagues for these years in Plovdiv
that have been a great experience, both from a professional and a human point of view. Speaking also on behalf of my colleagues, I hope that, thanks to your precious teaching, we will be able to practice in the most responsible way the medical profession, which is particularly important in this difficult situation that we are all living. Hippocratic Oath. I swear by Apollo Physician and Asclepius and Hygieia and Panacea and God as my witnesses that, according to my ability and judgment, I will keep this oath and this contract. To hold him who taught me this art equally dear to me as my parents, to be a partner in life with him, and to fulfill his needs when required. To look upon his offspring as equals to my own siblings, and to teach them this art, if they shall wish to learn it, without fee or contract. And that by the set rules, lectures, and every other mode of instruction, I will impart a knowledge of the art to my own sons, and those of my teachers, and to students bound by this contract and having sworn this oath to the law of medicine, but to no others. I will use those dietary regimens which will benefit my patients according to my greatest ability and judgment, and I will do no harm or injustice to them. I will not give a letter drug to anyone if I am asked, nor will I advise such a plan, and similarly, I will not give a woman a pessary to cause an abortion. Impurity, and according to divine law, will I carry out my life and my art. I will not use the knife even upon those suffering from stones, but I will leave this to those who are trained in this craft. Into whatever homes I go, I will enter them for the benefit of the sick, avoiding any voluntary act of impropriety or corruption, including the seduction of women or men, whether they are free men or slaves. Whatever I see or hear in the lives of my patients, whether in connection with my professional practice or not, which ought not to be spoken of outside, I will keep secret, as considering all such things to be private. So long as I maintain this oath faithfully, and without corruption, may it be granted to me to partake of life fully and the practice of my art, gaining the respect of all men for all time. However, should I transgress this oath and violate it, may the opposite be my fate. I swore.